and ready to serve. Time to chop and drop. Super Ray. ¡Vámonos! ¡Vámonos! Only my heart is stronger than my brain. Like this, except... Ебахи, как ме биха том странчерчета бързо. Аре, умрел то скапа ми то ридва. Ево притима. Time to chop and drop. My brain never forgets a blow. 4-7 times. Не, той не е честно. Няма да играя по-добре. Кавички, ще играя. Абе, аз тук не говоря, аз съм заставил микрофона. Чуренки форфор. Бе, прямо е, кой спиш там? Тъпчо! Брат, не му си прос, какво за кефиш, че умираш, бе? Тъп! Бабах ти! Няма се губя купите заради теб. Що с ним се спря? Ска забирам се това. Да имам всеки един ще му стане. И да му даваме. Не.
мен как да ме щепен телефона и трябва да влизам през 50 акаунта, така снимам на майка ми. И са на скрин рекорд, не трябва да се в настройките колко неща да направя всичко, да си вляза в акаунта, имаше бонус 2 безплатни шуши, това пък точно, да ми трябваше, едното ми се падна, едно шуши ми се падна, това ми паче. Другото едно ми се падна с Макс шуши. Това не е много слава, бе! Аз си мисля, че такъв легал. Уте, по-силна, пък тук едва стреля. Тък си, какво ще се отреда. Добре, как ми се? Оре, бе, как? Добре, че тя са такова, че сработи като... О, май, спря да говоря за малко. My brain never forgets a roll. 7 times and stand up 8. Няма шанс, няма никакъв шанс да победи такъв летан. Това не е възможно просто. Пък тук и не само един. Аз съм лидера на играта, бе. Аз съм лидера на играта. Аз съм толкова доволен. Мале, толкова слаб. Но са слаб. Съм скоро, бе. А път време бе. Добре. Спрямо да се наговорим. Какво си пробва? Ти сигурно няма си една купичка. I have no honor. Life is like this, except different. Wasabi! Even monkeys will come to... I can smell the sakura! Го направи ти, бе! Браво! Давай, събия, бе! Аз съм по-силни! Ти си по-слабия, Кенджи! Не! О, ти беше преди. Няма да кажа. Беше отвратително преди. Аз просто и ти треперя. И ти треперя три. Натисна гресните бутони. О! What the fuck? Аз взема всеки скин. Аз взема тези скин на Кенджи. Имам 20 такива скина. Да, тук преди ми беше 50 няколко, ама просто ми причесвах в Brawl Stars от доста дни. Не си платих 20 ама
знам който е само тиката ми. Само това. Любе си как. Лети. Тя се чутка, който е, като и не е герой. Благодаря, Виж, той се самоубийство. Той ми направи повече. Там ще ме го бия. Той къде има човек? Там. Тук някъде има човек и там. Там някой застана. Те бахте. Как не ти не отели, това са точното. Има хайпари, аз съм автомат. Не, грифте, не. Но тук няма никой. Малко изкризих българската дума, че няма никой. Това е грифно. Не бе, ко правиш бе? Я по-внимателно. Я по-внимателно, по-внимателно. Айде пъснем го. Не умрях, мамка му. Умрях, мамка му. Не! Значи ако всеки зазевле в пайпа, на екрана аз вече съм купотна записа на екрана. Давай, има шанс. На един удар си губи. На един удар. Ба. Да съм много добре. Аз тук стигна клинки на 900 купи. Аз си го вдигна на 900 купи, бе. Добре, тук се свършва видеото, само минем това ниво. Да. Аз си продължавам да играя.